Здравейте! Аз съм Емилия от проекта Здрава история и днес ще си поговорим за психологическите капани на веган храненето. Аз самата съм вегетарианка вече от 17 години, а от 7 съм веган. Затова ще говоря не само от психологическа гледна точка, а и от чисто лично преживяване. Разбира се, има много аргументи за, против, пък здравословно, пък не е здравословно. Аз лично не съм специалист по хранене. За мен лично решението да съм на вегетариански начин на хранене, в последствие на веган начин на хранене, имаше благотворен ефект върху здравословното ми състояние. Факт, че в някакъв момент имаше недостиг на B12, което обаче с четене, да видя откъде мога да си го набавя, как да си го набавя, с експериментиране, нещата вече са под контрол, т.е. физическото ми здраве с веган храненето си е наред. От психологическа гледна точка обаче веган храненето си е доста сериозно предизвикателство. От една страна имаме вече известната орторексия, което е един вид прекаляване с здравословното хранене, т.е. вманиачаваме се на тема здравословно хранене, изпитваме една тревога, ако изядем нещо, което не е според стандарта ни за здравословна храна. Не искаме да ядем храни, които са приготвени по някакъв различен начин. Не искаме да общуваме с хора, които не се хранят по същия начин като нас, не са достатъчно здравословни. Просто влизаме в едно крайно поведение. Аз самата не смятам, че веган храненето само по себе си е орторексия, в никакъв случай. Въпросът е нещата да са в златната среда. Когато изпаднем в крайности, това винаги носи със себе си проблеми. Затова чудесно е да се стараем да се храним здравословно и да полагаме усилия, не да ядем първото нещо, което ни падне, наистина да знаем как е приготвена храната ни и как би се отразила тя на тялото ни. Но от време на време, ако ядем нещо, което не е толкова здравословно, защото ни се е прияло или защото сме били на гости на хора, които са положили усилия да ни изготвят нещо, което е веган, съобразили се с нас, не е проблем да го изядем. Това е баланс. Другия момент, че веган храненето и веган философията, която сама по себе си е нещо прекрасно, аз лично много я харесвам, създава предпоставка обаче за един вид расизъм, което много често срещано изказването, че веганите сме много агресивни. Което отново, в момента в който влезем в крайност, има някакъв проблем. В момента в който започнем да рязко да делим хората на вегани и не вегани. В момента в който единствения ни критерий да си подбираме приятелите е това кой какво яде, значи сме влезли в крайност. Абсолютно разбирам положението, че е много по-лесно, когато се събираш с едни хора и ядете едно и също, много по-лесно е, не ти се налага да питаш къде какво има, къде какви съставки има, не ти се налага да влизаш в спорове от сорта на аз всъщност не ям месо, защото това, ама откъде си набавяш протеините, ама калци, смисъл. На мен също са ми много досадни подобен тип разговори и спорове и така нататък. Факт, че е по-лесно, когато ядете едно и също с хората около тебе. Но и факт е, че тук става въпрос за толерантност.
Защото има изключително много хора, които ядат всичко, но нямат нищо против, ако човека насреща си има специфичен начин на хранене. Тоест, тук не става въпрос, че той яде месо, за това е лош човек, а пък тя е веган, за това е идеална. Тук става въпрос, че всеки си е такъв какъвто е. Има прекрасни хора вегетарианци, прекрасни хора вегани, има прекрасни хора пушачи, има прекрасни хора не пушачи, има прекрасни хора месоядни. Въпросът обаче е, че като вкараме един такъв негъвкав модел, така да го кажа, където разделяме на хората на месоядно веган и това е, и този човек го обезличаваме. Това е една крайност, която айде на хората сигурно няма да им стане приятно, нали, ама много им, нали, ще се кажат, айде майната му, това е. Но за нас е изключително вредно, защото се лишаваме от контакт с прекрасни хора. Затова, разбира се, стига, нали, човека на среща да има толерантност и да не е мъка при всяка среща, нали, да ви се обясня как това трябва да ядете, пък онова трябва да ядете. Аз лично имам прекрасни приятели, които се хранят по различен начин и ми обогатяват живота, опитностите, познанията по всевъзможни начини. Другия момент, нали, който е доста рисков при вегетарианците и веганите, са отново хранителните разстройства. Нали? Орторексията, вманиачаването в това, кое е здравословно, е едно. Нали, за него вече говорихме, но има много голяма вероятност за развиване на компулсивно хранене. Защото много често, нали, особено в началото, когато тепърва сме преминали на веган начин на хранене, започват да ни се ядат разни неща. Нали, примерно много ми се яде сладко, много ми се яде сладолед, ама тук няма веган опция, тук всичките са с мляко, всичките са с яйца, не може, не може, не може, не може. И то на тялото му се яде, ти му казваш не може, на тялото му се яде, ти пак му казваш не може. И в един момент, като намериш нещо, което може, няма да изядеш едно, ще изядеш 10, 15 и нагоре. И в един момент се получава хранително разстройство, точно заради тези крайности. Разбира се, нали, това нещо не е задължително да е така, може да се избегне с много простички стълбчици, като това, че примерно аз знам, че обичам сладко, факт, че на все повече места има веган опция, нали, но аз лично гледам да не разчитам на тази веган опция, самата аз съм се погрижила да си нося нещо мъничко, сладичко с мене, за да знам, че като ми се прияде, ще си го изям, нали, на момента, и това е. Когато ми се яде, позволила съм си го и после нямам проблем с изяждане на 10 неща вместо едно. Другия момент отново за крайността, нали, на живот и смърт, нали, аз няма да изям нищо с мляко или с яйца вътре. Аз самата съм си правила експеримент, когато много ми се доеде нещо сладко, но не съм предвидила да си взема веган опция с мене. Решавам, че добре, ще си взема малко парченце от нещото с мляко или нещото с яйца, защото много ми се яде сладко. Изяждам го това нещо, при което тялото ми вижда, ето, нали, аз не съм ограничен, яде ми се, ям го, т.е. нямам нужда да преяждам след това. В следващия момент виждам, че това нещо не ми харесва. Поне сега при всеки индивидуално, при мен поне веднага рецепторите веднага регистрират било то мляко ли, масло ли, яйца ли, каквото има вътре, защото за 7 години тялото отвиква от тия неща. И това е гадно, не ми се яде, нали. Но въпросът е, че съм си позволила да го пробвам.
Нали, не съм ограничила рязко тялото, край пък на всяка цена няма. Друг, друг момент, на мен самата, нали, много често са ме питали, добре бе, не ти ли се прияжда, айде за месо, не ти ли се прияжда месо? На мен самата, вече предвид, че 17 години са минали, в никакъв случай, нали, нито си спомням вкуса на месото, нито го отрегистрирам като храна вече. Нали, няма как да ми се прияде по какъвто и да било начин. Същото важи, нали, не ми се прияждат яйца в чистата им форма, не ми се прияждат млечни продукти в чистата им форма. Това, което е, нали, че примерно понякога ми се яде сладолед или ми се яде нещо сладко, но най-често тия неща имат мляко или яйца вътре и оттам, нали, вече става, че аз искам сладко, ама не може и затова, както казах, нали, вече много като ми се доеде, мога да си взема нещо мъничко, да видя, че това не е вкусно и дотам, или да си нося пък веган опцията с мене. Има обаче и друг момент, в който много хора, нали, възприемат философията, било то на вегетарианството или на веганството, но тялото още не е готово за тази промяна. Защото това да си промениш режима на хранене, това е един много сериозен стрес, както за тялото, така и за психиката. И много от нас го правят рязко. Край, от днеска съм вегетарианец, от днеска съм веган, това е повече, никога няма да ям такива неща. Аз самата по този начин съм го правила и мога да кажа, че, нали, не се отразява по най-добрия начин на тялото и на психиката, защото първо, че като се изключи една основна група храни, които много време са били част от нещо, което ядеш почти всеки ден, може би. И в един момент лъсва една празнина, която трябва да се запълни с нещо. И ние не знаем с какво да го запълним. Нали? Това нещо предизвиква стрес, предизвиква тревога, предизвиква едва ли не отчаяние, че аз сега какво ще ям, нали? Но всъщност по-лесният вариант е, нали, ако искаме да променим режима си на хранене, да започнем да включваме нови храни. Тоест, малко по малко да започнем да пробваме нови рецепти, да започнем да пробваме храни, които до сега не сме яли. И така малко по малко ние придобиваме нови любими ястия, нови любими храни, които лека по лека изтласкват храните, които искаме да изключим, нали, от хранителния си режим. В същото време обаче, нали, това, което забелязвам при много и вегетарианци и вегани, те възприемат философията, нали, на вегетарианството или на веганството, обаче много им се яде, било то месо или млечни, или яйца. И тялото казва искам, ума казва ама не, аз съм веган или не, аз съм вегетарианец, няма да го ядеш това. И се получава една много сериозна вътрешна борба. Това, което виждам аз самата е, че колкото повече си в крайност, колкото повече се насилваш за нещо, толкова повече страдат и тялото, и психиката. Затова, когато ти се прияжда нещо, има причина за това нещо. Възможно е да има някакви нутриенти, които ти липсват и тялото, понеже познава единствено млечните или единствено яйцата или месото като източник на тия нутриенти, да ги искат тях. И е възможно това желание, нали, като същите тия нутриенти се набавят от друг източник, да се премахне. Възможно е да е навика. Има вече доста изследвания как особено млечните продукти са много пристрастителни за мозъка и когато човек ги спре, изпада в едно състояние на абстиненция. Нали, човек е изнервен, ядат му се, то е като наркотик. Но при всички положения това да сме много груби със себе си и това да се насилваме, не, аз ти казах, че си веган, няма да го ядеш това нещо, не върши работа. Дали смисъл, ако
толкова ви се дояло нещо, по-добре си вземете едно малко парченце, да видите, че тук не е нещо особено, нали? И да се получат нещата по един балансиран начин, а не да се тормозите сами.